Още ми чудно, кое имаш там в тази дупка? Ти рошовото с кожух. Теле? Нещо е станало. Не мога да видя, пише ли нещо. Че може да качиш и там, виж и там на сетията или не? Или не пускате трябва. Аз горе видях някое животно и мастер. Някъде в една дупка беше едно пухкало, едно рошово. Кафяло. Снимах го, ама не се приближих много, защото де знам дали аз скочи отгоре. Мечка. Като мече малко нещо. Той си направо урна. Урна с тленни останки на този човек. Ма няма и нещо. И се оставили тук нещо като гроб е станало. Направили само го. Хората, неговите близки. Може би искал тук да му оставят праха, да не го закачаме.